Дека с тебе, Лугенце. Точно ли? Да. Айде. Семената. Филм. Ай на 5 живота и само дикове. Ай. Ну ще ска. Ай, я починай. Сега си готов. Кой му убива, брат? Ти не ми ни уби. Ти дух циган, от позади. Да му ева маймун. Гледай. А ти маймун е маймунски. А че му убиваш за тебе? Кой кажа, как смееш да му убиваш? Ясно. Не, всеки вижте сега, не, сега си готов. Сега си Абе чекай, ева, йоле. cooked, nigga. You're cooked now, bitch. Не му. Ще правя маймуна. Убита да веем. Темто умрем тук да веем. Не, тя се убива, тя. Ти не би... Леле. Андрей Декстър. Станевич. Стани се. Чакай, я ме се отзовавам. Да го убием я съвай. Абе, какво му бива да го ебам, педеро? Ето фацата кръва. Убим. Лилкона, вика да го убием Лилкона, я. Лилкон за шъгане. Добре. Колко ми само лоша има. Не знам. Па за мен е да не сбора. Декстър, Добър ли е да го ебам умреното да му ебам? Декстър, бе. И аз снимам пише. Здравена зона снимаме видео. Идо ми яй. Я. Пука е. Тук много кръвава копиля. Добре. Ой сите на него, ой сите на него. Не. Без ние троицата спукам, ой сите Не. на него. Не. Абе, пука ми се. Абе, Йоле. Некой шо не да ебам му това? Пука го. Краде му кил, наверно. Само ще 68 вместо на дена. Нали, тук съм аз. Абе, краде килове само на мен зверчето. Абе, снимай ми се звук. Ален, звука с... Я па почина да бацувам долу. Подобно. Буквално ние се потиваме тук от пръска, знаеш колко? Дига. Абе, копелиня! Тека съм. Бати маймун. Кил е. Че бе, я излам от зоната. Аз точно пари за джа, го ебам умреното вода. Го ебам. Ваш. Я украде кил. Я те украде кил. Тя. Дека се. Това правиш бе да? Сега не дай. Идвам. Той е вас, тотка Йоле. Мирен. Явай тук. Ева. 125 му... Що, така и играм? Не.
Защото двайца на ден играта. Това е ти ovaj Йолет. Знам. Додека се... Двайца на ден. Двайца на ден играта. Що ние само сме от цървена зона? Pa pulo. Да, това Бог вeć видео да го имам. Ооо. Абе, мало. Около 20 минути видео. Толкова е. Ави се намава. Чек стой. Ави се. Чекай. Снимаме. 5 минути 39. О, я падна, бе. Леко сте? Я го Делано. Хил. Во! Много да чекай сега кисаки виж. Ама то снайпален. Йоле, те уби накрая. Да е кил. Що ми кажеш кила? Чекай, айде. Абе, Маймун, само така знаеш. Леле, Йоле, сега да те е. Сей доле, на рипинал. Ева, що доби аз? Йоле, леле. Йоле, Я съм килен. Да сте. О, Ален, дек си. Да кил. Ева! Йоле, Ален, да те имам. Една бомба. Ще не играте сега, ден. Чекай, Йоле, само чекай, само не секунд, бе. Йоле, готов си. Копнеш у мен. Шпай. Йо, копнеш от крат килови. Чекай само да си звънне. Чекай, Йоле. 10 кила, мама ми. Ще живот. Имам ще дам. Али умер се придържа у зони. Йоле. У зона, я у зона. Йоле. Не те видя с него. Абе, какво да те имам? Лесно. Ти уби ми на хит, Ален на хит. Йоле, имаш го, Йоле, на хита. Чакай се, Добре, ки се хила пас. Пази ки се хила. Па дой. Кай си грешка? Зло. Защо това е цената на играта, бе? Не играте пичкарски. Ело. Снимаш Ален, ти уши или? Имам най-лоша им. Валеле, Йоле. Брат, имам най-лоша им. Йоле, Чекай, бе. шот. Най-лоша им от цяла Македония имам, брат. Знам, гледа се. Знам, гледа се, да. Смоч му е има. А що 20 на ден играта, бе? Не играте така. Пичкарски играта е 20-та. Не замарай, ти гледай, вай ще прави. Да. Игра, Йоле, пичкарски, сака само да дойде така. И аз спокън сувай ти да отива, вай, защото ме крадеш. Да, кажа ти нещо да. Да възстава малко да спокойно. Сей доле, ай, накрая само кило. Да, бе. Ето виж. Чекай, аз не се хилм сега, чекай. Я стой лета сега. малко. Усе и навън. Усе, да. Яви се, мама! Я ти телефон, яви се! Толкова е готов си. 12 кило. Толкова да имам. Чекай, аз не си се рокаме. Бе, не пукайте, 20-та. Кой е Ден е пино? ден. Кой е пино, бе? Чекай. А види Чекай, ми, бе. 20-та пукат.
Pa Alen, ja mu кажа да не пука. Чекай да се нахилна сега. Чекай! Много цакащи. Не биде педа сега. Дека си, Йоли? Дай. Шо има да знаеш дека сум? Ке ми дојдеш на кафе. Ева, леле, шо е, леле, шо е место. Пайн там, талис. Ти, Ало, бата, шо се динамити бе? Бомби. Quantum? Ми дай тук. Ау, чекай бе! Така сега добре, сега може се. Абе, Йоли ще кажеш кил. Не биде педа сега. И аз уби сам. Кое бе края кил, я няма ни погоди? Ама! Ама ще оставаше Чекай, я не се хилна макароните, тук които се сарока. сварят, Мирам, биш, о, копеля, уе, умреното! у макароните, у шпагетите. Чекай, не се хилна право. Аз сварих като шпагети. Не пукай. Ой, я бомба да иде. Ева. А? Айде, що мислиш се това? Чекай, стой. Чекай аз да знам чекай. Айде. Леле. Виж, давай, бег на друга страна. Спокойно. 29. Чекай, бе. Бе, я умре сам. Да, имам бомбата, умре, виж, няма да я взем никът. Я, Йоли. Ей, Йоли, пай се придружи. на контейнерите се крие човек. На контейнерите. Йоли, конте. Йоли. Лоярио. Че да е 15 килобарм да направим. А ти имам най-лошей! Кай си на тебе? Я, дай, Йоли, вземи го моя мотор. Взем Абе, Йоли, моя мотор взем много долу. що не се върташ? Гледаш ли? Чекай, але, осте го, нали, осте го. Абе, някой друг бе, дукс. Да бе бием. И убий ме. Педърчета. И аз го сега него бе. Давай. Ула. Мраз. Я пак се придружат. Сте на духа одам. Знаете. Скочи. Тук се вторнаях, само ти кажем. Знам. Дай, стой, тя не клепа. Да стивам! Шо? А, не ми украде кило. Само да те видя. И аз го него ева. Духа пас. Ево си съм ево. За малко. Ооо, браво, Йоля. Сите на духа одите, на духа, сите. Не са роките. На духа, на сите. Може. На духа, сите. Много наем. Би ме фрайт. Че деца са пакет да се. Ево! Где си? Шо? О, шо нещо. Я доби дупло дигъл. Я се изпизам. Видите го. Вай, блин. Вай, взял мъж. Дух. Не знам. Айде, рокайте себе е па. Айде, рокаме си. Малко умре, брат. Малко умре, брат. Абе не, ой, на него. Я го е. Странтот. Браво, Йоле! Че госте мене ялен се носта. Са роков. Ви го, але? Абе, да го имам, умреното. Абе, ви го, слепи! Шо? Цървена зона. Скочи, дига. Брато, какво фейм има, бе? Па за това вторна. Аз вторнах. Кой ми украде кил, срам да го биде. И аз. Кой е бе? Дека сме туристи. То бе, Туриста. Може на форум. И шо ще му направят. Сега не пука, чакай Педър не биде. Не бягайте Педър. Ево си.
Kaj je duha, bе? A evo ga tam dole. Ne mene, bе. U duha ovo puka me, majmun. A ti mene, ko me ubi? Alan puka. A šivša familija, muter ativa. Le. A šivša familija, muter. Pička, sve. Stari kut. Evo še. Jole, ne mi kraj, Alen, tebe. Čekaj, da sam na healu. Čekaj, ne pidi to. A vojte na duha, bе ti da ti vam. Čekaj, stoji se na healu. On ќе ви прави на формула дека имате. Ne puka, peder, ne biti se. Raci gore kaki dole. Deka je Ajde duha. od cepam duha, da. Mahja, bro. Imam 3 kila. Ja 4. Дека neko čuva svega. Дека si ti on. И що всеки не направи? Opa! Sećam ga, selite vam, sećam. Evo te imam. Ама jako dobi. Ali da dugo spravam. Сега като сечем на... Ало, ево го. Вайли, знам. Ево го. Ja, Многу кој да пука го. ще много пъкам беге. Чекай да пробвам нещо, дай да пробвам сам, плиз. Ален, Немoj ке зебе. Не ли знам аз? чекай да пробвам сам, плиз. Имате Тебе да пробвам. Знам. Абе, Вайлив, найде сега да се пукаме нея. Вайлив, дой да се пукаме нея. Чекай бе да се хилам, Педър, не биди. Педре, не Шефа, да ме пукаш хилам биш. знам. Чекай да се хилам сега. Това така правиш. Йонас. Хилам. Чекам бе. Не те убий, Оля. Брат, по-уши Чекам, имам, бе, можеш я да имам бе да го имам. Я го поправя, Имам и да го имаш имам, ялош. бан. Ладно. Имам да те имам. Оди, Аленче. Бля, ще оправя машината, бе. Чакай, сега ти. Машината ще оправя. 6 кила. Смърт. Долу ще ла тук, па аз ке постана. Ао, дойде. Не, Оля, сега си готов. Сигурно се, оди. На. Чай да се нахилам плес, ай, пък на рок. Не мога. И замата да те биш. Шуева! Ева, Давид, сега си готов. Шо? Кой да ти? Йоле, пукаш от позади след. Не мога, он никой друг. Кай бе, мене ми се сета сервер те имам. Ай, долу. Чисто скет да взем. Тоа Ооо! Ке постана после. Леле. Доснем. Оди. Дой доле, шо бегаш? Айде, дойде. Не може да ме хванеш. Не може да ме хванеш. Съм кила. То го завършите, виж.